запалват, но исто кога стегат, да болят усетиш, а не на едно место. И гърби си на цяло. Нозе, значи не. И за мигрена, за синуси. Глава не ме боля, значи имам проблем малко со половината, така шапат некогаш. Защото е малко дискохерния имаш, на трети и четвърти прешли, ама няма проблем. Потиснат прешленето. Да. Протисни, трети и четвърти са и дойш на снимка тия са. Сега си примеш на тия за 5 клетки, ще трябва да... Той човека няма тук баби жаби, това сей. Готово. Добро, да дорестам. Ете, оди влези там. Каде? Я там в тази соба. Тази соба? Ни пребабята са бабниш там. Да види човека. Дори сак да направи семия. Аз дори имам проблеми от колената надолу. Ти си маскулните Кажем право. И на работа... Маскулните стъпки, всяка да си дойдеш, който дойде. Ти да разгледаш. Така. Остави го. Така. Да не го чим да... Не, нищо. На колените ръцете. И сега с концентрация. От тук директно дъкшата боля. Гледай сега. Преко течменство от пиода дъкшата боля. Не шо си. Дедовисто ги трапезите настани. Ке речеш неуп човек, ако ще обясни, а друго излава. Шо човеко? Сега те обяснам. Що те интересира? 7-5-6 те обяснам, що работа. Не дека не ми, нека чисто оти речем неписмен или ред други работи. Нямам аз един ден школа. Нямам човека в школа. Ке ти казвам как ми беше ситуацията. Ние бехме 9 деца. Кой ти купа пандофлички барам да одеш до школа или пинци пироцки? И чек да го завършам повече. Това е пак почина. Потребаше да не се бъде. Боче, тия са от стояние на нози. Да стегат мускулите, всяка да примеш. Аз, kao тия първо отделение, мене учителка толкова свечено ме сбъмка и нос ми скъпай се. Сиромашко дете, kao тия са квартал, не ми ще да облечеш. Поди борти само. Не ми човек да облечеш. И също там, аз се пием на къде, аз ментално тя да седам от зъбната група, защото няма кратки нещо тако пиеница, малко лича. И не видя си да и бит днес ще го учат. Сина, няма смисъл нас сега поставиш, да знам, ако ментално да знам. Ама няма смисъл да няма питаш и маска, и ние сме деца. А она беше пиене. Пи? Аз съм имал пешал поръчата с елката. Супер за мрак. И ме запусти, викай, чекай, люка медицина. Ти медицина парта. Фраз! И аз как преко прозор, преднах преко прозор, она ме тъче да зъркат. Да ме фатал ти събих кръв. В истия момент дойде директор на школата. Викам, аз дете би. Защо ви кажа, като медицина ке учам на директор, ама стабилен човек. Она мене и нос ми скъпай се и преко джамата избегая. Свати, и аз повике, не идвам в школа. И аз пак ме смирия, вземах да удувам. Она се опия и она сакше да одне на екскурзия да напрашете. И там да натепе. Пина и един мъж имаше учител и друга учителка. Казимал на осмен там, къде да се инате, другарчините сите взима по един стат. Ако е учителка, вика си, ако взема за тебе, сега се къшма. Неки може не тия да обранат. Сите 3 отделения стапа взимаме. За нея, специално. За нея и вие пък и бранат. И що направи она, още као тия гни са почти мен да ма тепе и да ма газе. И вие другарчините квази, аз те стапа от квазака. Не може да се отбране. А да ти това направи пача.
И викам, аз повече не идвам на школа, седи, викам сега ти там, а ти учителки, че идват да кажем за Войчко. Приятно. Ти учителки седи там и ти там и на това му викам. Ти ги стане земеделски, копиш до мати на учител. На тази другата учителка. И викам, ти на матката ги се разболиш, кога аз ги полагам за медицина. Матката ги имаш рак. Матката ти ваги се. Додека не тъчепне моя ръка, ти няма на душа на Бога да дадеш. Син ти ки бида коштаплер, кишета от тук на там, се позатва от такива гния. Тачно син имаше не женен, позатва от гния. Керката ки им бида вече пациент. Не могуче. Kada ide red jaska i na velike že tipa i džete gardik ti iskarat pijevnicom. Od ceroza ki umeš. Koja se razbolja, oni se razbolja i tiško bolni. Dojde ja i mi je iskaram jaz diplomka. Videjte profesor Hanšek, Žeškov, Plečkov od Zagreb, od medicinske fakultet Rebro. И мята ги седи. Интересна история. Така, Боки, Да, живееш. тя да не.